Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да започваме. Помните, предният път стигнахме до музея и отворихме ето тази тук врата. Тук ли е съседа? Май го няма. Добре де, вкъщи си е. А защо живее в музея? Много странно. Остави вратата отворена. Ние тук имаме пъзъл за решаване. Трябва да докараме още два макета на къщи. И предполагам този сейф да се отвори. Не виждам какво друго може да стане. Така. Да го гледаме. Опа! Ето е едната къща. Какво ме зяпаш, бе? Мари, откъде да взема камък? Не искам да си хвърлям предметите, които имам в себе си. Демит. Много лошо. А не ми дава да взема абсолютно нищо от тук. Браво. Супер, еми. Ще хвърля ножици. Чакайте малко, тук има нещо за рязане. Взех друга къща. Много интересно как не ме видя. Очаквах да ме види. Той излиза и извън тази врата, окей. Но не е извън къщата. Значи и тук не съм в безопасност. Добре. Хубаво беше да го знам. Така, какво взех я да видим? Не е за тук. Чакайте. Това е къщата след водата. Това е полицейската кола. Ама ние там не сме били. What? Защо има тази къща? Нищо не разбирам. А! Какво е това? Я? Аре, дей! Мога да го отворя, но не мога да се кача. Игра? Добре, сериозно, от тука се качвам на това високото, обаче от тука 2 метра не мога да се хвана. Бъднах. Добре. По-добре да не опитвам. Може би това е за слизане надолу. Но не работи за нагоре. Не остана да взема тази там къщичка. Той чу. Добре, защо маяк? Защо отиваш натам? Не ме виждаш? Така. Айде махи се от тука. Добре, идеално. Сега обаче ще се издаде много силен шум. Къде са ми ножиците? Мари, стървах си ножиците. Нали? Да. Трябва да се върна да си ги взема. В предната къща имаше други, но явно не съм и в инвентара сега. Така. Бомба. Да взема този ключ, предполагам за тук. Да, окей, отворено е. Да не вземе ключа да изчезне или някоя от къщите. И къде ми схвърчаха ножичките обаче? Така. Ето ги. Чао! Сега оттам предполагам ще мога да го заобиколя. И да продължа нататък. Не знам, сега ще видим. Така. Тук веднага имаме мая жени зарязане. И опа! Това е лампа. Какво стана? Ох, мале, помислих, че се телепортирах. Здравей си, седе. Тук имаме дъска за махане. Това дали го чу? Добре, определено го чу! Вече почва да движи на там. Мизерник такъв. Отварям. What?
Отново животните? Така беше и бета версията, само че не помня дали беше тук. Защото къщата е променена. Имаше мечка и още нещо. И там имаше още една къща. Да не би тази последната къща, която е зад водата, не е тази последната. Добре, това беше изи. Сега. Не знам какво имаме. Ключ във формата на сърце. Това пак къде трябва да го използвам сега? Обикновено виждаме първо загадката и след това отговора. Моля да отвори се! Моля да отвори се! Помощ! Това не се отваря. О, колата разседа! А защо това не се отваря? Ключа не работи за тук, добре. Доста интересно. Златни ябълки. Така, така, така. Върху това не моля се пукатерия. Аре, де. Добре, мога. Но... не води до никъде. За да не къпа. Май ме видя обаче. Ау, видя ме. Или не ме. Не знам какво става. Да, сега изведнъж ще ме хвана отдолу, нали? Аре, де, разкари се просто. Паси робота. Добре, време е да излезем. Това пък какво е? Не мога да го пипна, много интересно. Тук виждам врата. Гардеробче за криене. Този дали идва насам? Нямам никаква представа. Кробар. Майга! Не! Закъснях! Не го оцелих. Дано не съм изтървал всичко живо. Изтървал съм всичко живо, браво. Ох, любимото ми нещо в тази игра. Добре, поне си на място. Дайте дръжка през това време да видя какво има насам. Така. Трябва да го откъртя. Маняк! Не, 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 не се давам, не се давам! Няма да ме хванеш! Не, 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 не! Катинар ли чух? Мизерник. Това си го взимам отново. Ключенцето и него. Излезе навън. Така. Добре, тук беше задънена улица май. Чайте да огледам. Тази май два насам. Се скри отзад ти, какво си мислиш? Розов ключ иначе. То да не се окаже, че има дете момиче сега. О, намерих нещо. Не ми дава да го взема. Кво е това? Дръжка на врата? Какво отворих? Сигурен съм, че нещо се отвори. Багажник! О, намерих още една глава! Добре, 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 господ съм. Две глави вече. Така. Две глави вече. Много добре. И накрая май си тръгвах с колата, нали? Вдигнах шум. Видяме. Вие се поставяха на вторият етаж, ако не се лъжа. Така че трябва да се запътя на там. Две от три. Това беше последната. Това беше глиган, риба и мечка май. Давайте да поставя главите, да знам, че играта се... Мале, нещо тропна много тежко. Къде? Не, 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 не. Това беше тук, нали? Добре. Идва ли този? Той май е тук обаче.
Май най та. Жа. Добре. На сейф съм. Тия стълби така изтракаха. За тука ми трябва ключ. У, каква голяма птица. Така. Риба и мечка. И да, това е същото като в пета версията. Едно към едно. Сега този ключ за къде е? Отворено? Аха, отворено друг път. Тук имам дъска да махам. Да. Сейф мястото. Ясно. Ти беше пранкнат. Слязох отдолу. Я да видя. Този пак как ме видя, бе? Тази къща направо я размазвам. Но да, има познати неща. Пък и са много очевидни. Така. Тази дупчица тук какво прави? А, нищо, шорткът. Тук има още едни ножици. Бъдафе! Чакай малко! Къде си? Гадем. Искам хем да му избягам, хем. Да огледам. Дали ще успея днес да я мина? Предстои да разберем. Предният път онази къща ми отне половин час. Или по-точно 33 минути. За момента съм на 15-та. И ми остава само още една глава. Още един кроп. Мале, стъкла. Маняк, защо? Да, видяме. Пак ми взе ключа. Проблема е, че има още ключове, които трябва да намеря, пък си нямам никаква представа къде са. Оу! Така. Отивам да пробвам всички възможни ключалки. Не. Ох, мане, това как скърца. Тук видяхме, че не. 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 Той я идва. Бомба! Няма къде да се скрия. Зад завесата! Тук всъщност не би трябвало да ме вижда наистина. Ако не знаете какво ще му отрежа. Ще го кастрираме набързо. Добре. Тук какво има в тази къща? Книги. Няма как да... Чум! Деца! Или дете! Откъде идва този звук? Над мен точно! Да не умираш, дъртьо! Добре, разкара се. What? Това е... Това е фейк огледало. Чакайте, че за малко да ме види. Какво плаче, бе? What? Мога да взема нещо? Картината! Детето! Това не беше ли отвлеченото дете? Help me! Uh-oh! Дизрот! What? Това е било просто сън! Всичко, което направих! Маняк! What? Никакъв прогрес не се е запазил от този миризив музей, направо не знам. Къде беше той? Насам май беше. Не? Боже господи, изгубих се! Ето го, добре. Да видим моментът на истината. Затворено! Затворено! Няма нищо! Моля! Аз бях пранкнат от съседа, не мога да повярвам. И сега? Остана да проверя онази къща. Надявам се, ако се върнем там, сейфа да си е запазен. О,
нещата, които направих. Това няма да бъде справедливо спрямо мен. Да се ебавам. Веднъж всичко ще се получи толкова добре. И накрая нищо, братче. Да видим. О, то сега дори пътят си е построен. Ебава. Иначе изглежда много яко. Да видим. Какво ще ни запознае тази къща? Първо виждам това електрическо табло, което очевидно не служи за абсолютно нищо. Нямам и ръчичка на него, което значи, че едва ли ще го използвам даже. Сече и дърва, добре. Трябва да има цветя, по принцип, но няма. Има ли NPC вътре? Май не. Мога да се кача на покрива. Прозорците не се отварят. Май чук някой да тропа. Има извънец обаче на тази врата. Това не е много добре. Прозореца се отваря този. И този. Добре. Тук. Остана бе. Ох, хитра. А, той има и друг път. Добре. А, какво е това? Копатка. Трябва да копая нещо. Леле боже, да не би детето те заровено тука. Защо всеки път като вляза... Взех това. Отвори, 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 отвори! Не нямам. Не ме стреляй! Това е ловеца. Изгуби ме. Добре, че си дърт и сляп. Кажи често, брат ми. Добре, трябва да съм клекнал, за да изляза от тук. Съкровище. Ключ ми трябва. Добре. Ножици. Нека вземем. О-о-о! Унуфри! Май си разменихме позициите, а? То в бета версията тук беше една от главите. Да. Прасенцето. Е тук. Защо? Няма да го взимам, че твърде много неща ще ни станат. Ако трябва да се върна друг път за него. Милото прасенце. Дали трябва да поставя ръчката? То май се прибрал, бача. Телевизор. Не, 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 не. Ето тук трябва да го поставя. Не ме стреляй. Чакай. Знам, че в бързи реакции. Бъгнах. Постави го, постави го, постави го. А, той бъгна. А, и аз бъгнах. Е. Безсмъртен съм. Ей, сега ще отрежа му сака. Оха, ма. Моля ви се. Защо ми не бъгвам всичко аз? Дори не помня какво изгубих. Но поставих това, което трябваше на мястото му. Така. Опа, това дойде. Задъръв. Не успя. Какво прави там? О, имаше нещо с чертеж. Сега се седих като погледна. Чакайте малко, какво трябваше да направим с този чертеж? Темит. Нещо с книгата. Вой, не помня. Чао! Охо! Цак! Паче! А, дали не трябваше да го сложа долу? Чакайте малко, едно! Да! Аре де! Защо не ми дава да го поставя? Оля! Къде трябва да отиде това парче? Ще изгубя много време, но ще се върна до къщата ми. Не, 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 не. Добре, значи някъде в неговата къща. Какво за бога този си е построил? О, има паркур! Има нещо на покрива.
Така. Тука няма да влизам, че твърде много шум ще издам. Искам да разбера къде да поставя... Охо! Добре, открих го. Така. Само че... Правилно ли го сложих? Би трябвало... 0, 1... Това е някакъв код. Да, разбира се. И ни трябват още 1, 2, 3 парчета. Чудно. 3 парчета за кода. Тук липсва рок. Ето там горе. Качи се! Мале, в последния момент. Дойде ли дядката? Ето го. Добре, че съм Спайдърмен. А! Не! Чима! Как ми изкара къла? Как да го взема този рок? Айде, не! Не мога ли да го отрежа? Хо! Какво стана? Извънземно. Не. Не мога да направя нищо с тия ръкца. Обаче видях и тук да има дупка. А, не. Не е дупка. Рокче, рокче, търсим рокца. Още едно прасе включих. Оп, още едно. Колко ви трябва дръпна? Този започва сериозно да ме напряга. А! Тази изключи кола обаче, застрелям. Добре, нека се качим нагоре. За да видим какво има най-горе. Така. Може там да се крие някоя парче от картата. Така, опаля. Опаля. Така, охо, лопатата е тука. Добре, пак е нещо. Може пък отдолу да е заровено парче карта. Никой не знае. Оле-ле, май си изтресох. Добре. Чакайте да не се пребия. Да не се пребия. Тега, тега. А! What? Това е това място? Тук има нещо с тия глави? Много интересно ми стана. Каква е загадката с главите? Тук мога да се кача и от вътрешната страна. Б! За бога, какво е това? Добре. Ще отнеме време определено. Мислех си, че играта ще бъде по-кратка. Този прозорец, кажи ми, че се отваря. Не, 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 Слез през дупката, бе! Слез през дупката! Брат! Инвалид такъв! Добре, ще се върнем след 3 часа, когато се кача и взема лопатата отново. Може ли? Добре, тук може. Знаете ли какво? Нека първо свърша работата с лопатата. Ама тук не знам дали няма да се пребия. Да знам, че съм я свършил. Не ми се катери за 10-ти път горе. На предния овец имаше нещо с стрелба. Ама ние разстреляме. What? Сейф? Опа, да не го оставям. Да не би зеленото де е броя на зелените прасешки очи? Или? Не знам. Парчетата! Парчетата от картата, те имаха... Те имаха цифрички. Чакайте малко. Лилаво 0, бяло 1. Добре, започваме го лека полека. Лилаво 0. И бялото си е на 1. Ето така, добре. Остават ни още 3. Чудно. Мисля, че прасичките глави трябва да ги пускам
отгоре надолу. А тази буква за какво беше? А така, буквата я няма. Красота. Благодаря ти. А не, чакайте, то беше надолуто. Добре. Зелено. Е. Пътя ми е запушен. Добре, отпуши го бързо. Насам коя ме. Нищо. О! А не, помислих си, че тия въжета са свързани с главата. Откъде да взема елен... Откъде обаче да взема еленски рога? В. Моята буквичка. Къде да я поставя? О, не. О, не. Така. Ключ ни трябва. О, тук го взех. Спира като ме застрелям. Ясно. Преди да взема буквата, трябва да разбера откъде е. Още едно. Намерих го. Добре. Сега трябва да намеря всички букви. Качваме се за онази там. Поне знам къде мога да я поставя вече. Хладилника. Така. Очевидни неща, гледаме очевидни неща. Обаче ни остават още две буквички. Проблем. Това дали ще дойде насам? Магай се, дядо! Не? Кажи честно, че се седва да почиваш до мен. А мисля, че трябва просто за някакво време да активирам всички свински глави. Добре, слезе надолу. Така. Бъдам. О, не. Влязох в банята. Здравей. Дали няма нещо скрито в банята? Там не бях влизал до сега. Аз обаче забравих къде беше. Готинко. С главния вход се чува звук. Той от всякъде друга да гледа е как да стане, бе, брат. Добре, тук беше банята. Така, мисля, че не ме чу. Патка. Защо имаш патка? Още една буква? Не! Няма да ти дам! Няма да ти дам! Няма да ти дам! Не, бе! Разкарай се от тука! Ей! Изрод! Няма да ти отворя! Помощ! Помощ! Нуждам се от помощ! Не! Гадно NPC, разкарай се! Се откачам. 3 hours later. Да, ще спавим до тази сутринта. Брат ми, имам план. Просто го ръшвам, не ме интересува. Не! Не, айде бе! Няма да коментирам, няма да коментирам! Играта ме троли! Тук има сърце! Лав! Да. Обичаш ти! Убиваш животни и обичаш после друг път. Взех я! Къде беше? Хладилника! Еко мила! Остава само една буквичка. Е, ще ме хванеш този път, ама... Трябва да разгадая мистерията с прасетата. Може да не е за хладилника, но... Да пробваме. Активираме всички свински глави отгоре надолу. Разбира се, ако може без да ни хваща. Така, прасе номер едно. Оле, май се пребих. Сейвнах. Така. Пускам глава номер 2. Глава номер 2. 3. Не! 4. Бум! Майко активирах. Какво активирах обаче? Дръмна.
Нали? Са, обаче си прав лайката. Какво активира за бога? Аха, здравей! Скалице! Да, сега ще си поседне тук, нали? 46 минути до сега! Лазиш ми по нервичките! Излезе! О, микрофоновата се отворила! Ето какво е штракнало от тези... Плави! Да. Добре, че преди да загледах. Айде, маняк, лека! Още едно парче имаме! То реално това ми показва и къде е съкровището, точно до реката, ама аз вече го открих. По случайност, по неволя на съдбата. Така. Лепваме и... това. Готово. Червено 6. Да, то червеното не си е. Пътрай! Не! Вей, изрод такъв. Ще се заобиколим просто. Опа! Навънка! Еми рискувам да се пребия, ама... Не се пребих, добре. Червено 6. То си една 6! Брат! Добре! Още двечки останаха. Еми пичове, тъй като това ниво изглежда интересно и преди това също направих изключително много. И ако прогресът се запази, следващият път ще стане така, че клипът да стане 10 минути. Поради тази причина приключваме до тук. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да жмите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не мислите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!